в някакъв супер епичен студ. Добре, не е много епичен, ама бая си студено, защото се налага да си загрявам маркучите на газовия калорифер. Та слагам охлаждането на БМВ-то. Ще ми се да му вържа електрониката да видя кое как бачка, защото само малко се различават. Пък и тъпите букси на централната инсталация са еднакви. Е тук. В общи ли доста букси стават на едно и трябва да разбера коя за къде е. Без да го отварям, защото не ми занимава да го отварям и да гледам по цветове, защото аз схемите ги имам, ама си занимавки. Се надявам да видя поне кое е датчик на коляновия вал, за да мога да върти. То това ще е сравнително лесно, защото на мегата ще мога да видя дали показва обороти, дали има сигнал и температурата, разни други такива. Като навържа 2-3, другите ще си отидат на място. Междувременно трябва да смена клемите на фронтерата, че пали много бавно и не зарежда хората. Фронтерката се озъртам за гуми. Харесал съм едни за 3,5 с бедлок. Ама съмнително. Бая кешовица за гуми с джанти. Ама са гумите, дето искам Maxxis Trebador Bias на 16 и то на 35 търса. Сега 16 не ме интересува, тъй като с джанти се тая. Обаче на 35 гледам да са. Ще ми си 3 седмици, обаче почти съм сигурен, че трябва да се преправя рамата, защото опират като завива. Така че не знае. То другото не ме присня. Каланици ще се режат, ама рамата не ми занимава преправа. 35-ците ще паснат. За момента тия дреболии ги оправя да стане като хората. Ще говоря с полския мапер да ми прати туна. Ще трябва да смена съединител, взел съм един съединител, ще трябва да откарам моя, който изпуска, да го направят с керамика. Ще трябва да го направят това, ама е много студено, много гадно се бачка. След като сложа керамиката, защото изпуска на високите и сложа новия мап, който се надявам да оправи след 3,5 вървежа като хората, ще трябва да отиде на Дино да видим какво показва. И така, се надявам с новия мап да не резне. Ще видим. Нещо, което направих е да подготвя съединителя. Идеята му е, ще сложа то от М40-ката, защото то е без демпфер. Маховика би трябвало да пасне едно към едно с на М40 зойката. Ще го монтирам, ще се види дали колата става още двигател, как съм го направил. След това ще сваля съединителя и ще го откарам на керамика. Това е съединителя, малко го поправих, че беше бая ръждив. Не е цветущ, да кажем, че е много зле като е седял дълго време навънка, ама с това разполагаме. Тук където се е пръснало, това всичко ще се изчисти от първото минаване на феролото и феролото е доста зле. Но ще се види само за монтирането, т.е. за припалване, това за мърдане и ще видя дали съм ми направил колата правилно и след това вече ще набивам пари в съединител. Лагера го смазах и не купувам. Извадих, изчистих бокуците и мисля, че ще държи. Сега не за какво сменя лагера, като е здрав. Върви си перфектно вече, като е смазан, е като чисто нов. Така, трябва да го монтирам. Понеже си е бая студено и гадорийка навънка, затова БМВ-цето съм го дигнал с една турба крикове. Играя го на безопасно. И слагам маховика
съедини това да мога на прогрес да направя. Сега скоростите не знам дали ще успея да ги сложа тук, ама се надявам. Лагера го набих и остават другите джаджалъци да сложа. Поне тази печи се върши работа. Малко ми е тесничко тук вече, защото си прибрахме Мерцедеса вътре. Ама така е, трябва да направя пълен ремонт тук в този гараж. Че то къде трябва да стане драга джийка, в момента е склад и не ме кефи. Иначе това сега чакам да му взема шайби нови за компресора и за колянови вал, да се ремапне на пролет и му смена генерацията, съм взел нова генерация и ще стане и то бързичко. Не че не бързо, ама стане по-бързо. Сложил съм бая неща, стартера като за начало и сега ще видим дали превърта. Има нещо, което не му харесва. И не превърта. За кратко оставих БМВ-то на мира за няколко часа и отивам до Брезник, понеже намерих един тунер в Полша, който ми направи нов мап на фронтерата и трябва някой да го качи с специалното оборудване, защото не е с обиди. И търсих, намерих един пичага, който се намира в Брезник и сега в един от приличните снегове за годината съм тръгнал да чипосвам пак, да видим какво ще стане. Имам два туна с повече гориво и махнати лимити и така, ще видим какво ще стане. Се надявам да тръгне. Не че много ще се види сега как върви, защото така или иначе има коне и яко парзаля задниците на моторото. Даже за пътуването съм намалил на Westgate Pressure за пътуването съм намалил на налягане. За пътуването съм намалил буста и съм на налягане от Westgate направо с пружината на 0,8 бара. Да се кара, иначе много трябва да си гледаш кръка, особено в завоите. Така сега ще видим как ще стане работа. Той 70 кон ще изкара JTV-то. Готино вакче.
веднага тръгва задницата. Това на четвърта с 50. Да, добре, добре. Оправи се вървежа. Но в общи линии си е много лека. Отзад и си доста конец за такова време. Като сложа бус контролера на един бари, няма чак такива ядове. Вече съм при БМВ-то и сега да видим. Поправих някакви неща. Бендикса беше блокирал и маса не бях сложил на двигателата, затова не превърти. Сега да видим дали ще превърти, би трябвало, ако не превърти, аз ще съм учуден. Сега като превърти, какво от това, ама? Видим, че превърти. Дали така трябва да се чува? Нямам никаква идея. Но важното е, че превърти. Сега ще измеря компресията, че ми е любопитно. Ще сложа смукатела. Дюзите ще вържа горивото и ще видя дали има запалване. Това запалване няма да има. Трябва да измисля запалването, да го тествам пробно. Не, че има много смисъл. Леко по леко ще вържа нещата. Важното, че върти, искам да видя и компресията каква е. Видим сега фронтерката на дута как пали. С нощи е било към минус 10, сега нека е минус 5. Как ще запалим? Дали ще има някакви ядове? Бая време подгря. Отрас.
прилично. Дълбоки е снега тук. Десно. Стой! Тъпото дърво. Чакай. Лебедката не помогна. Голям да е там. Обаче е дълбок снега за 100%. И отдолу има някаква кал. Избутах бая, ама. Та. О, тряспа. Си дълбочка. Ей, това аз го избутах тук. Си бая. Ето колко съм избутал. До кръст. Обаче не иска напред. Но пък хубаво временце. Ще имаме багер от къде ще ни стегли. Той на багера не му е много лесно. Тук е меко, бая. Мане. После ще се кача оттам, бас. Право не му се верва колко е.
Да снимам ли? Яла е тук по-назад да снимаме с тебе, ела. Ей тук. Бързо, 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 бързо. Гледай сега как ще ни дърпат. Ела насам. Ей тук, ела. Тук. Леко! Що падна, бе? Припадна. Ела. Дай ръка. Айде бързо. Ела. Ела тук да гледаме сега как ще дърпа джип фронтера. Айде гледай сега, стой тук. Ние гледаме отдалече, защото вътре е опасно в джипа, мамо. Гледай сега. Виж как излезе. Сега ще седне, чакай тати да го изкара там на равното. Да, ела. Може. Имаме си багер. Vatican. Крайна сметка, не успя да кажа какво съм направил с чипа. Колата върви доста по-добре. Няма го тази дупка на 2,5-2700 оборота. Демек си беше наистина някакъв лимитър и тръгна доста повече, обаче нямаше как да снимам, защото тя освен с въртите, с друго не тръгваше. И на 4x4 пробвах да направя някакъв старт, не става, тя с 4-те гуми въртеше. И така, за затъването Евалата на ВиК Перник дежурната група, ето ми измъкна. Супер яко. Турете по един лайк на страницата им, знам ли? Как ги видите им турите по един палец, е така. Имам да ги черпа, ще трябва да ги издиря да ги видя. Супер яко, че се отзоваха. Имаше наблизо там то пикап,
И така. Така разбрах, че съм там. В общи линии на тръгване, след като ми извадиха, минах между следите на пикапа и пътя, защото не мога да влезе в следите на пикапа, то беше станало вече плюсови градуси. Всичко станало много меко, заради снега особено. И по нивата с 200 надолу, обаче накрая реално бех между коловозите на багера и коловозите на пикапа, който беше минал преди мене. И гравитацията ме вкара в коловозите на багера. Дръпна ме човека пак и ми изкачи на 20-30 метра на билото. Но там надолу беше лесно. И така. Ще видим. Следващото нещо, гуми. Ако има спонсори на гуми, могат да ми пишат. И така. Ударете по един палец за видеото. Един палец е толкова тарак, ударете. И коментирайте. И така. Абонирайте се, за да гледате следващите глупости. Иначе BMW-то тества компресията. На 2 цилиндъра не е много компресия, ама ще го мъдриме. Най-вероятно, надявам се да има букуци в наклапаните. Другия вариант е главата да е за рециклиране. Съм я пробвал, сложих я на късмет и май ще я маха. И ще ходя да рециклирам. Ще видим. Дано не се стига от там. Така. Това беше.